Общинският съвет във Видин заседава днес. Към предварителния дневен ред от 14 точки бяха добавени още 5 предложения. Сред акцентите на заседанието бе предложението на видинския кмет Цветан Ценков за утвърждаване на промени в маршрутните разписания по градски и междуселищни автобусни линии от общинската транспортна схема. Точката обаче предизвика разногласие сред общинските съветници. Мотивите за взимане това решение за новото разпределение на транспорта, пише прогресивно намаляване на населението на община Видин, пише не пътуват пътници. Също така е записано, че тези разписания са съгласувани, доколкото е възможно, с кметове и кметски наместници на населените места. Аз мисля, че транспорта има и социална функция. Както знаем за японския влак, който пътува само заради един човек, така и, доколкото знам, намеренията на това ръководство на общината беше да се завърнат хората, дали млади, дали стари, дали от София, дали от чужбина. А ние какво правим в тази посока? Лишавайки хората от селата от транспорт, обезлюдяваме населените места. Като пример, Людмил Димитров посочи селата Каленик, Акациево и Въртуб, за които има отпаднали автобусни разписания. Видин, Каленик, през седмицата от понеделник до петък липсва населеното место, примерно Акациево. Това означава, че хората от Акациево, според мен, нямат граждански права, защото тези хора не могат да дойдат до администрацията в град Видин. Също така в събота липсва абсолютно какъвто и е транспорт до цялата линия. В неделя вече се появява село Акациево, но една линия. Тръгва Видин в 8, прибира се 9:50. Това означава, че жител на село Акациево, качвайки се в неделя в автобуса, идвайки до град Видин, ще трябва да стои до другата неделя. Тоест той 7 дни ще трябва да стои на гарата, докато чака следващия транспорт да го прибере в Акациево. Също се отнася и за линията Видин-Въртов. Курсове има само в петък. И се появява линията в петък. Също вази и за това. Хората от Въртуб ще дойдат във Видин. Ако не успеят в 14 часа да свършили работа, ще стоят до другата неделя да чакат автобуса да дойде. Коментар за така предложената транспортна схема направи Венета Йорданова, старши експерт, транспорт, контрол и разрешителни режими в община Видин. Наистина има намаление в изпълнението на линията от общинската транспортна схема в нашето предложение, но основната причина е, че ние на два пъти се опитваме чрез обществена поръчка да възлагаме линия от общинската транспортна схема, на която обществена поръчка не се явяват кандидати. Последно сме сключили договор, пак в резултат на проведена обществена поръчка, за една година. Няма превозвачи, които да изпълняват толкова маршрутни разписания, каза още Йорданова. Този проект на транспортна схема, който сме предложили, липсва Акациево, но това е техническа грешка. Акациево ще съществува във всички разписания. Освен това, по направление Видин-Каленик имаме възложени и от община Видин се възлагат разписания от областна транспортна схема до Цар Петров. Те са от понеделник до събота по 4 курса на ден, така че които минават през Акациево и през Рубаци. Областна транспортна схема, ние първо се съобразяваме с областна транспортна схема, когато предлагаме разписание за общинската. Затова сме ги намалили, за да останат разписанията от областна транспортна схема. Проблемът е чисто икономически, коментира по темата и градоначалникът на Видин. Вие гласувахте изграждането на 3 електрически зарядни станции в град Видин, като за този мандат се надявам ние наистина по този проект да се опитаме да купиме чрез проекта електроавтобуси, които да ги насочиме към селата. Опитайте вие като общински съветници да водите разговори с превозвачите, те не са кой знае колко във Видин, познати са. Ние се опитваме всичко възможно да направим, да ги мотивираме и наистина да покриват селата.
крайна сметка предложението бе прието, за промените се обявиха 19 общински съветници, един бе против и 4 се въздържаха. Инспектори от звеното за фискален контрол на Националната агенция за приходите предотвратиха опит за нерегламентиран внос на сурово кафе през митнически пункт Дунав мост 2, Видин, съобщиха от прес-центъра на приходното ведомство. В ранните часове на 13 юли камион с пловдивска регистрация, който по документи превозвал стока от Германия към Гърция, бил спрян за проверка при влизане в страната. Товарителниците, които представил шофьорът, са били за транспорт на музикални инструменти, метал и машини. Пред служителите на фискален контрол водачът потвърдил, че превозва именно декларираната стока, като минава транзит през България, поради което и транспортното средство е без пломба. При извършения физически оглед на камиона в товарния отсек служителите на фискалния пункт открили музикални инструменти, а за тях било скрито и кафето, което по всяка вероятност е предназначено за българския пазар. От Националната агенция за приходите уточняват, че при вътреобщностната доставка на фирмата не се начислява ДДС за стоката и не се налагат обезпечения върху нея. В случая количеството кафе е подготвено за продажба в страната, без да е декларирано, и по този начин е направен опит да се укрият приходи и данък добавена стойност от продажбата му в размер на над 40 000 лева. За извършеното нарушение на шофьора е съставен акт, а на камиона е поставена пломба, за да се предотврати разтоварване на количествата кафе във вътрешността на България. За водачи, шофирали след употреба на алкохол и наркотици, се съобщава в бюлетина на областна дирекция на МВР. Единият от тях дори е предизвикал пътно-транспортно произшествие. На 17 юли малко след полунощ в полицията постъпва сигнал за катастрофа по пътя между селата Връв и Ново село. Лек автомобил, управляван от 20 годишен от Връв, с една година стаж категория Б при движение с несъобразена с пътните условия скорост на десен завой, изляза от пътя и се блъснал челно в край пътно дърво. При тестване с дрегер пробата на водача отчела наличие на алкохол 2,25 промила. В резултат на инцидента е пострадала пътничката от колата, която е получила фрактура на крака. По случая е образувано досъдебно производство. 20 годишен от Дреновец пък е задържан в ареста за срок до 24 часа, защото е хванат да управлява лек автомобил след употреба на наркотично вещество. При тестване с техническо средство пробата на водача е реагирала положително на амфетамин. В бюлетина на полицията се съобщава и за двама шофьори, управлявали леки автомобили след употреба на алкохол в съботния ден. Те също са задържани в ареста за срок до 24 часа. На 16 юли около 12 часа по пътя Видин-Брегово униформени спрели за проверка лек автомобил с видинска регистрация. При тестване с дрегер пробата на водача, 47 годишен жител на областния град, отчела показания 1,91 промила. В същия ден към 23 часа в село Арчар служителите на реда проверили лек автомобил с видинска регистрация. При тестване с дрегер пробата на шофьора, 34 годишен жител на селото, отчела наличие на алкохол 1,22 промила. И двамата водачи са дали кръвна проба за медицинско изследване в Центъра за спешна помощ, а по случаите в районното управление във Видин са образувани досъдебни производства. Горещото, сухо и ветровито време в последните дни отново създава пожароопасна обстановка. През почивните дни видинските огнеборци са реагирали на общо 11 сигнала за пожари, съобщават от областна дирекция на МВР. Вчера два екипа на Видинската противопожарна служба са потушили пожар в необитаема плевня в село Кутово. Сигналът за инцидента бил подаден малко след 4:30 след обяд. Пламъците унищожили 30 квадратни метра покривна конструкция и 10 дървени гради. Спасени били близките 3 сгради. Като причина се сочи небрежност при боравене с открит огън, запалени сухи треви в двора на имота. Същия ден огнеборците са реагирали и на 5 сигнала за пожари без материални щети. Екипите гасили запалени сухи треви в селата Коста Перчово, Бойница и Дреновец, както и в землищата на Видин и Брегово. Без материални щети са и трите пожарни инцидента от петък и събота.
Тогава огнеборците са гасили запалени отпадъци във Видин, запалени сухи треви в село Кутово, в град Брегово и село Калина, както и запалено стърнище в землището на село Извор Махала. В село Гомотарци отбелязаха Петровден по старостилния календар. На този ден е и празникът на селото. В събота на площада се събраха много жители и гости, за да присъстват на празничната програма, организирана от кметството и местното читалище Просвета 1928 година. Честит празник на всички домакини, на всички вас, гомотарчани! Искам специално да благодаря на всички самодейци, които приеха нашата покана да участват тази вечер на нашето тържество. Искам да благодаря на господин Ценков за това, че уважи нашия празник. Искам да ви пожелая много радост, много щастие в домовете и в семействата ви. Честит празник на всички! Гост на събитието бе кметът на община Видин Цветан Ценков. Той поздрави жителите на Гомотарци и връчи поздравителен адрес на Ирена Иванова. Надявам се след вчерашния ден, когато открихме избата, тая година да стартира строителството на дестилерията в Гомотарци, така че много хора да намерят и работа в новото производство, което се очертава във вашето село. Радвам се, че Ирена беше много настоятелна и много упорита и за сцената, и за детската площадка, и за други неща. С каквото мога, обещавам да ви помагам. Сега ви пожелавам приятен празник, прекрасно лято, дай Боже реколтата да е добра за всички и ми позволете да ви повръча един поздравителен адрес от мен и от екипа на община Видин за благополучие на Гомотарци. Честит празник на всички! Много хора се събраха на площада, за да гледат празничната програма, в която участваха самодейци от местното читалище и от селата Неговановци, Кошава, Ясен, Покрайна и Капитановци. На всички гостуващи фолклорни състави домакините връчиха грамоти. Най-малката самодейка, която също се изяви на сцената, бе 3-годишната танцорка Десислава от Неговановци, а хората силно я аплодираха. Пожелания за весела и безопасна ваканция и грамоти за участие завършиха 10-дневните летни занимания, организирани от Центъра за обществена подкрепа в Белоградчик. В образователните и творческите инициативи се включиха общо 64 деца. Много активно участваха и малчуганите от детска градина Иглика. За втора поредна година от Центъра за обществена подкрепа организираме лятна работа с деца от града. Тази година продължителността беше от 4 юли до 15, т.е. до днес. Децата участваха в различни дейности, имахме посещение на различни обекти в града, отделно занимания тук на място, като рисуване, декопаж, фигурки изработвахме с децата. Всичко това, което децата са изработили, днес сме подготвили като изложба да се види, да се видят, нали, техните произведения. За закриването специално днес сме подготвили щафетна игра. След като приключим с играта, ще разгледаме изложбата. Всяко детенце ще вземе това, което си е изработило,
и за финал всяко от тях ще получи грамота за активно участие. Спортните занимания привлякоха голяма част от децата на Скалния град. Сериозен интерес за малки и големи предизвикаха и организираните арт-работилници. Изработените сувенири от естествени материали бяха изложени в двора на детското заведение, а организаторите бяха подготвили весели и забавни спортни игри, с които децата се забавляваха преди официалната церемония по връчването на грамоти. Детското събитие уважи кметът на община Белоградчик Борис Николов. Той поздрави децата, участници в летните занимания, като им пожела още много игри, забавления и нови приятелства. Действително, гледайки по лицата ви, сте доволни от това, което се е случило и се надявам, че следващия път ще се включат още деца, защото ние много деца имаме в този град, тази община, така че да бъде още по-масово, по-ангажиращо. Сега и персонал е натрупал достатъчно опит, така че следващото мероприятие ще бъде още по-добре. Още веднъж честито, бъдете ми живи и здрави, а сега най-голямото ми удоволствие да връча вашите грамоти. Благодаря ви! На всички деца Борис Николов връчи грамоти за участие в лятната програма. От Центъра за обществена подкрепа в Белоградчик се радваха малчуганите и с различни сувенири. На финал всички си направиха обща снимка, а екипът на социалната институция пожела весело и безкрижно лято на всички деца.